Антон Павлович Чехов. Човекът в кълъв. На самия край на село Мироносицка, в плевнята на кмета Прокофи, се разположиха за нощуване закъснели ловци. Бяха само двама, ветеринарният лекар Иван Иванович и гимназиалният учител Буркин. Иван Иванович имаше доста странно двойно фамилно име Чимша Хималайски, което съвсем не му отиваше. И в цялата губерния го наричаха просто по име и презиме. Живееше в конезавода, близо до града, и сега беше излязъл на лов, за да вземе малко чист въздух. А гимназиалният учител Буркин всяко лято гостуваше на графовете П и отдавна минаваше за свой човек по тези места. Не спяха. Иван Иванович, висок мършев старик с дълги мустаци, седеше отвън пред входа и пушеше лулата си. Луната го осветяваше цял. Буркин лежеше вътре на сеното и в мрачината не се виждаше. Разказваха си разни истории. Между другото, заговориха за това, че жената на кмета Мавра, жена здрава и съвсем не глупава, през целия си живот не е излизала от родното си село. Никога не е виждала нито град, нито железница, а през последните 10 години непрекъснато седи край печката и излиза навън само нощно време. Какво чудно има в това, каза Буркин. Хора, по природа саможиви, които като рака от шелник или като охлюва все гледат да се скрият в черупката си, не са малко на този свят. Може би това е една проява на атавизъм, едно връщане към времето, когато прародителят на човека още не е бил обществено животно и е живеел самотно в бърлогата си, а може би е просто една от разновидностите на човешкия характер, кой го знае. Аз не съм естественик и не ми е работа да се занимавам с подобни въпроси. Искам само да кажа, че хора като Мавра не са рядко явление. Ами да, какво да приказваме? Само преди 1-2 месеца в нашия град умря един Беликов, учител по гръцки език, мой колега. Вие, разбира се, сте чували за него. Беше забележителен с това, че винаги, дори при най-хубаво време, ходеше с галоши и чадър и непременно с топло зимно пълто. И чадърът му беше в кълъв, и часовникът му беше в кълъв от сив велур. И когато вадеше нощчето да си подостри молива, и нощчето му беше в кълъвче, и сякаш че и лицето му беше в кълъв, тъй като непрекъснато го мушеше в вдигнатата си яка. Носеше тъмни очила, плетена жилетка, слагаше в ушите си памук, и когато се качваше на файтон, нареждаше да се вдигне гюрукът. С една дума, в този човек се забелязваше един постоянен и непреодолим стремеж да се огради с някаква обвивка, да се създаде, тъй да се каже, кълъв, който да го изолира, да го защити от външни влияния. Действителността го дразнеше, плашеше го, държеше го в постоянна тревога и, може би, за да оправдае този свой страх, своето отвращение към настоящето, винаги хвалеше миналото и онова, което никога не е бивало. И древните езици, които преподаваше, бяха за него всъщност същите тия галоши и чадърът, в които се криеше от действителния живот. О, колко звучен, колко хубав е гръцкия език, казваше той със сладък израз на лицето, и сякаш за доказателство на думите си, присвиваше очи и вдигнал пръст, произнасяше «Антропос». И мисълта си, и нея Беликов се стараеше да притули в кълъв. Ясни му бяха само окръжните и вестникарските статии, в които нещо се забраняваше. Когато в окръжното се забраняваше на учениците да ходят по улиците след 9 часа вечерта, или пък в някоя статия се забраняваше плътската любов, това за него беше ясно и определено. Забранено и толкова. В разрешенията, в позволенията обаче, за него винаги се криеше някакъв съмнителен елемент, нещо недоизречено и смътно. Когато в града разрешаваха откриването на драматически кръжок, читалня или чайна, той поклащаше глава и казваше тихо: «То разбира се, че така, така е».
Всичко това е чудесно, ама да не вземе да стане нещо. Всякакъв вид нарушение, отклонение, отстъпление от правилата го обесърчаваха, макар че всъщност какво общо има той с това? Ако някой от колегите му закъснееше за молебена или достигнеше слух за някаква лудория на гимназистите, или пък видяха някой учителка късно вечерта с офицер, той силно се вълнуваше и все казваше да не вземе да стане нещо. А на педагогическите съвети просто ни тормозаше със своята предпазливост, мнителност, със своите чисто хълъфини съображения по повод на това, че ето на в мъжката и девическата гимназия младеща се държи лошо, много шумят в клас. Ах, дано не стигне до ушите на началството, ах, да не вземе да стане нещо, и че ако от втори клас се изключи Петров, а от четвърти Егоров, ще бъде много хубаво. И какво в края на краищата? Със своите въздишки и схленченето си, с черните си очила и бледото мъничко лице, такова, знаете, мъничко като напор, той ни притискаше и ние отстъпвахме, намалявахме поведението на Петров и Егоров, туряхме ги под арест и накрая изключвахме и Петров, и Егоров. Ние, учителите, се бояхме от него и дори директорът се боеше. А кажете да, нашите учители са все хора мислещи, дълбоко порядъчни, възпитани с Тургенев и Щедрин. Обаче това човече, което винаги ходеше с галоши и чадър, цели 15 години държа в ръцете си цялата гимназия. Каква ти гимназия, целият град? Нашите дами не устройваха в съботите домашни вечери, бояха се да не би той да научи. И духовенството се стесняваше да яде пред него блажно и да играе на карти. Под влияние на такива хора като Беликов, през последните 10-15 години в нашия град хората започнаха да се страхуват от всичко. Страхуват се да говорят високо, да пишат писма, да се запознават, да четат книги. Страхуват се да помагат на бедните, да учат неуките. Искайки да каже нещо, Иван Иванич се изкашля, но най-напред запали лулата си, погледна луната и чак тогава бавно изрече: да, мислещи, порядъчни, четат Щедрин и Тургенев и разните там боклевци и прочие. А ето на, починили се, търпели, там е работата я. Беликов живееше в същата къща, в която живеех и аз, продължи Буркин. На същия етаж, врата също врата, виждахме се често, и аз познавах неговия домашен живот. И от дома му беше същата история. Халат, нощна шапчица, капаци на прозорците, резета, цял куп най-различни забрани, ограничения. И, ах, да не вземе да се случи нещо. И можете ли да си представите? Този учител по гръцки език, този човек в кълъв, нас малко не се ожени. Иван Иванич рязко се извърна към плевнята и каза: ами, шегувате се. Да, нас малко не се ожени, колкото и да е странно. Назначиха ни нов учител по история и география, някой си Коваленко Михаил Савич, украинец. Той не дойде сам, а със сестра си Варенка. Той е млад, висок, мургав, с грамадни ръце и по лицето му личи, че говори басово, и наистина гласът му излизаше като от бъчва. Тя не беше вече първа младост, около 30-те, но и тя висока, стройна, с черни вежди и червени бузи, с една дума не момиче, а бомбон, и такава една отворена, шумна, все пее малоруски романси и се кикоти. От най-малкото нещо се залива с звънък смях. Помня, първото по-сериозно запознанство с Коваленко и сестра му стана на имения ден на директора. Сред строгите, сковани и скучни педагози, които и на имен ден ходят по задължение, изведнъж виждаме една нова Афродита да се възражда от пяната. Кипри се, смее се, високо пее, танцува. Тя изпя с чувство веят ветри, след това още един романс и още един, и очарова всички, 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 дори Беликов. Той седна до нея и със сладка усмивка и каза:
Със своята нежност и приятна звучност малоруският език напомня старогръцкия. Това е по-ласка, и тя развълнувано и убедително започна да му разказва, че в гадячска околия имали чифлик, в чифлика живее мамичка и такива круши, такива дини, такива кабаки има там. Украинците казват на тиквата кабак, а на кръчмата шинка. И варят борш с червени и сини доматчета, ама такъв вкусен, страшна работа. Ние слушахме и изведнъж всички ни озари една и съща мисъл. Не ще я зле да ги оженим, тихо ми каза директоршата. И всички, кой знае защо, си спомнихме, че нашият Беликов не е женен. И на всички ни беше чудно, че до сега някак си не сме забелязали, съвсем сме изпуснали тази важна подробност в неговия живот. Как изобщо се отнася той към жената, как решава за себе си този насъщен въпрос? По-рано това никак не ни интересуваше, може би не сме допускали дори мисълта, че човек, който по всяко време ходи с галоши и спи под завеса, може да люби. Той отдавна е прехвърлил 40-те, а тя е на 30 години, поясни мисълта си директоршата. Струва ми се, би се омъжила за него. Ах, какво ли не вършим в провинцията от скука! Колко ненужни, колко глупави неща! И то е, защото съвсем не вършим това, което е нужно. Ма за какво току така изведнъж решихме да женим този Беликов, когато не можеш дори да си представиш женен? Директоршата, инспекторшата и всички наши гимназиални дами се оживиха, дори се разхубавиха, сякаш изведнъж видяха цел в живота си. Вземе директоршата ложа в театъра, гледаш в ложата и седи Варенка с такова едно ветрило, сияещ, щастлива, а до нея е Беликов, мъничък, свит, сякаш са го измъкнали от къщи с ченгел. Аз давам вечеринка, дамите настояват непременно да поканя Беликов и Варенка. С една дума, машината се завъртя, оказа се, че Варенка нямала нищо против да се задуми. Този живот вероятно и беше умръзнал, искаше и да си има свое гнездо, пък и възрастта трябва да се вземе под внимание, вече няма за кога да подбираш. Ще се омъжиш за когото и да било и за учител по гръцки език. То и за повечето наши госпожици може да се каже, че са готови да се омъжат за когото и да било, само и само да се омъжат. Както и да е, Варенка започна да проявява към нашия Беликов явна благосклонност. А Беликов, той и в дома на Коваленко ходеше, тъй както и у другите. Отиде от тях, седне и мълчи. Той мълчи. А Варенка му пее «Веят ветри» или го гледа замислено с тъмните си очи, или изведнъж ще се закикоти. Ха-ха-ха-ха-ха! В любовните работи, а особено в женитбата, внушението играе голяма роля. Всички, и колеги, и дами, почнахме да уверяваме Беликов, че трябва да се ожени, че в този живот нищо друго не му остава, освен да се ожени. Всички го поздравявахме, с важен израз на лицето му говорихме разни щуроти, например, че бракът е сериозна крачка. Освен това, Варенка беше хубавичка, интересна, беше дъщеря на статски съветник, имаше си чифлик, а главното беше първата жена, която се отнесе към него ласкаво и сърдечно. Главата му се завъртя и той реши, че наистина трябва да се ожени. Так му случай да му се смъкнат галошите и чадърът, каза Иван Иванич. Представете си, това се оказа невъзможно. Той сложи на масата си портрета на Варенка. Постоянно идваше от дома и ми говореше за нея, за семейния живот, за това, че бракът е сериозна крачка. Често ходеше в дома на Коваленко, но ни най-малко не променяше начина си на живот. Дори наопаки, решението му да се ожени му подейства някак болезнено. Той отслабна, посърна и сякаш се сви още по-дълбоко в своя кълъв. Варвара Савишна ми харесва, казваше ми той със своята слаба, крива усмивчица. И аз зная, всеки човек трябва да се ожени, но всичко това, знаете, стана някак си неочаквано. Трябва да се обмисли.
И за голяма досада на директоршата и на всички наши дами, той не правеше предложение, все отлагаше, все премисляше предстоящите си задължения и отговорността, а междувременно почти всеки ден излизаше на разходка с Варенка, смяташе може би, че положението му го изисква и идваше от дома да си говорим за семейния живот. И по всяка вероятност в края на краищата той щеше да направи предложение и щеше да сключи един от онези ненужни, глупави бракове, каквито у нас от скука и безделие се сключват с хиляди, ако неочаквано не бе избухнал един колосален скандал. Трябва да кажа, че братът на Варенка Коваленко намрази Беликов още от първия ден на запознанството им и просто не можеше да го понася. Той дори измисли прякор на Беликов – мръсен паяк. И естествено, ние избягвахме да говорим пред него, че сестра му Варенка се кани да се омъжва за мръсния паяк, и когато веднъж директоршата му подхвърли, че не е лошо да нареди сестра си за такъв солиден и уважаван от всички човек като Беликов, той се намуси и измърмори: това не е моя работа, ако иска да се омъжи за усойница, аз не обичам да се бъркам в чуждите работи. А сега слушайте какво стана по-нататък. Някакъв хубосник взел и нарисувал следната карикатура. Върви Беликов с чадър, а под ръка с него Варенка и отдолу надпис «Влюбеният антропос». Изражението, знаете, доловено, идеално. Изглежда художникът не жалил труд, тъй като всички учители от мъжката и девическата гимназия, учителите от семинарията и чиновниците, всички получиха по един екземпляр. Получи и Беликов. Карикатурата му подейства извънредно тежко. Моят Беликов от зелен стана бял и сякаш се цепени. Спря се и ме гледа. Прощавайте. Това пък какво беше? Пита той. Или може би ме мами зрението? Нима прилича на един преподавател в гимназията и на една жена да ястят велосипед. Какво неприлично има тук, казвам аз. Да карат колкото си искат. Но как е възможно това? Извика той, учудвайки се на моето спокойствие. Какво говорите? Беше толкова поразен, че не пожела да върви по-нататък, а се върна вкъщи. На другия ден през всичкото време нервно потриваше ръце и потрепваше, а по лицето му личеше, че не му е добре. Не взе и часовете си, което се случваше с него за първи път, и не обядва, а при вечер се облече по-топло, макар че вън беше истинско лято, и се завъртя към Коваленко. Варвара не била у дома си, заварил само брати. Седнете, моля, казал Коваленко студено и смръщил вежди. Бил сънен, так му си почивал подир обед и нямал никакво настроение. Беликов поседял 5-10 минути мълчаливо и започнал. Дойдох при вас да облегча душата си. Много, много ми е тежко. Някакъв клеветник нарисувал в смешен вид мене и още една личност, близка и на двама ни. Смятам за свой дълг да ви уверя, че нямам нищо общо с това. Не съм давал никакъв повод за такава подигравка. Напротив, винаги съм се държал като напълно порядъчен човек. Коваленко седял нацупен и мълчал. Беликов почакал малко и после продължил с тих и скръбен глас. И още нещо имам да ви кажа. Аз служа отдавна, а вие едва започвате службата си, и затова смятам за свой дълг като по-стар ваш колега да ви предупредя. Вие яздите велосипед, а това развлечение е съвсем неприлично за един възпитател на младеща. Че защо? Запитал басово Коваленко. Нима са нужни обяснения, Михаил Савич. Нима не ви е ясно. Ако учителят почне да язди велосипед, какво остава за учениците? Остава им да почнат да ходят на главите си. И щом като няма окръжно, значи не може. Вчера се ужасих и като видях и сестра ви, просто ми е причерня пред очите. Жена или девойка на велосипед, това е ужасно.
Какво всъщност искате вие? Аз искам само едно, да ви предпазя, Михаил Савич. Вие сте млад човек, пред вас е бъдещето. Трябва да се държите много, много предпазливо. А вие така манкирате. Ох, как манкирате. Вие ходите облечен с бродираната риза. Постоянно сте на улицата с някакви книги в ръце, а сега и на велосипед. Най-напред директорът ще научи, че вие и сестра ви яздите велосипед, после ще стигне до ушите на училищния настоятел. И после? Това, че аз и сестра ми караме велосипед, не засяга никого, казал Коваленко и станал мораво-червен. А този, който се опита да се меси в моите домашни и семейни работи, ще го пратя по дяволите. Беликов прибледнял и станал. Щом вие ми говорите с такъв тон, аз не мога да продължавам, казал той, и ви моля в мое присъствие никога да не се изразявате по такъв начин за началниците. Вие сте длъжен да се отнасяте с уважение към властта. Че да не съм казал нещо лошо за властта, запитал Коваленко, като го изгледал със злоба. Моля ви, оставете ме на мира, аз съм честен човек и с такъв господин като вас не желая да разговарям, не обичам доносниците. Беликов нервно се засуетил и бързишката започнал да се облича, а на лицето му бил изписан ужас. За първи път в живота си чувал такива грубости. «Можете да говорите каквото си искате», казал той, като излязъл от антрето вън на стълбището. «Но аз трябва да ви предупредя. Може би някой е чул нашия разговор и за да не го изтълкуват превратно и да не се случи нещо, аз съм длъжен да доложа на господин директора съдържанието на нашия разговор в общи черти. Аз съм длъжен да го направя. Да доложиш, върви, докладвай». Коваленко го уловил отзад за яката и го блъснал. Беликов полетял надолу по стълбите, трополейки с галошите си. Стълбището беше високо, стръмно, но той благополучно стигнал додолу, станал и попипал носа си, целили са очилата му. Но тъкмо, когато се търкалял по стълбището, пристигнала Варенка с още две други дами, стояли долу и гледали, и за Беликов това било най-ужасното. По-добре да си бе струшил врата и двата крака, вместо да стане за посмешище. Ще се разчуе из целия град, ще стигне до ушите на директора, на настоятеля, а ще вземе да се случи нещо. Ще нарисуват нова карикатура и всичко ще свърши с това, че ще го накарат да си подаде оставката. Като станал, Варенка го познала и, гледайки смешната му физиономия, измачканото му пардесю, галошите, без да разбира какво е станало, предполагала, че без да иска се е подхлъзнал и паднал, не се сдържала и смехът и разтърсил цялата къща. И с този еклив, звучен смях завършило всичко. И светлъкът, и земното съществуване на Беликов. Той вече не чувал какво му говорила Варенка, нищо не виждал, като се върнал вкъщи, преди всичко махнал портрета и от масата, а след това легнал и вече не стана. След един месец Беликов умря. Погребахме го всички, т.е. двете гимназии и семинарията. Сега, когато лежеше в ковчега, изразът на лицето му беше кротък, приятен, дори весел, сякаш му беше драго, че най-после са го сложили в кълъв, откъдето вече никога няма да излезе. Да, той постигна своя идеал. И сякаш в негова чест, по време на погребението, времето беше мрачно, дъждовито и всички носехме галоши и чадъри. Варенка също беше на погребението и когато спускаха ковчега в гроба, изплака на глас. Забелязал съм, че украинците или плачат, или се смеят. Средно настроение от тях няма. Да си призная, да погребваш такива като Беликов е голямо удоволствие. Върнахме се от гробищата в добро настроение, но измина една седмица и животът си тръгна, както преди. Все тъй суров, уморителен, безсмислен, живот не забранен с окръжно, но не и разрешен напълно, по-добре не стана. Наистина,
погребахме Беликов, но колко още такива хора в Кълъв останаха, колко още има да се родят? Та там е работата я, каза Иван Иванич и запуши лулата си. Колко още има да се родят, повтори Буркин. Та там е работата я, повтори Иван Иванич. А нима това, че ние живеем в града в задуха, в теснотия, пишем ненужни книжа и играем в винт. Нима това не е Кълъв? А това, че прекарваме целия си живот между безделници, интриганти, между глупави и празни жени, говорим и слушаме разни щуротии. Това не е ли Кълъв? На, ако искате, ще ви разкажа една много поучителна история. Не. Вече е време да спим, каза Буркин. До утре.